Днес е последният ден от офертата с 50% отстъпка за този апарат за измерване на кръвно налягане. С него можете лесно да измервате кръвното си налягане у дома, без да е необходимо да ходите в болница. Процесът на измерване е изключително лесен, просто извадете уреда, регулирайте и го закрепете. Поставете го на китката си и ще получите бърз резултат. Още по-добре, уредът гласово съобщава стойностите на кръвното налягане и дори нивата на кръвната захар. Едно зареждане осигурява до 200 измервания. Толкова практично, че не си струва да се пропуска. Отстъпката е толкова голяма, че продуктите ще се изчерпят бързо, ако не поръчате сега. Днес е последният ден от офертата с 50% отстъпка за този апарат за кръвно налягане. С него можете лесно да измервате кръвното си налягане у дома, без да посещавате болница. Процесът на измерване е изключително лесен. Просто извадете уреда, регулирайте и го фиксирайте, поставете го на китката си и ще получите бързо измерване. Още по-добре, уредът гласово съобщава кръвното ви налягане и дори нивата на кръвната захар. Едно зареждане осигурява до 200 използвания, толкова практично, нали? Отстъпката е невероятна, ако не купите сега, продуктите ще се изчерпят много бързо. Днес е последният ден от офертата с 50% отстъпка за този апарат за измерване на кръвно налягане. С него можете лесно да измервате кръвното си налягане у дома, без да ходите в болница. Процесът на измерване е изключително лесен, просто извадете уреда, регулирайте и го закрепете, след което го поставете на китката си за бърз резултат. Още по-добре, уредът електронно съобщава стойностите на кръвното налягане и дори нивата на кръвната захар. Само едно зареждане е достатъчно.